I believe with all of my heart that God is going to do something in this church today. Аз вярвам с цялото си сърце, че Бог ще извърши нещо специално тази вечер. That is going to change you for a lifetime. И вие ще бъдете променени за живот. I believe that miracles are going to happen in our hearts and in our spirits. Вярвам, че чудеса ще се случат в духът ни и в сърцата ни. That is not only going to change you, but that is going to change your daughters and your sons and your future generations. Една промяна, която ще настане не само във вашия живот, но в живота на вашите поколения, на вашите синове и дъщери. We are women of God. You know, it says in Romans 8:16 that the Holy Spirit bears witness with our spirit that we От are Римляни children of 8 глава 16 стих се казва, че Божият Святи Дух свидетелства в нас, че ние сме Негови деца. We are sons and daughters of God. This is my sister. Това е моята сестра. This is the first time I have ever met this sister. Това е първият път, в който се срещам с нея. And I feel protective over this sister. Но аз чувствам Божието помазание върху нея. Because she's a woman of God. And this is a butterfly. Това е една пеперуда. And a butterfly represents newness of life, doesn't it? Пеперудата представлява новия живот. A new stage. Едно ново ниво. A new beginning. Благослови се, сестра. Бог да те благослови. Алелуя. Хайде да кажем, жива вода поздрави! Жива вода поздрави! Издигани като жената Руфо, като жената Естер, като Господи всички останали жени са били способни да водят и да говорят своето свидетелство. Издигаме тези жени за всяко духовно и физическо благословение. Послушание, Господи, Словото Ти да бъдне в добра почва, Господи. Назидавай ни, Боже мой, научи ни в пътя Си, Господи. Благослови сега, Господи, сестрите ми. Благослови братята ми, Господи. Не ги остави святи души, защото Ти има благословение, Господи. Има ни в тази мира, Господи. И ми се благодарим за това. Благодарим Ти, че чувства на този момент, Господи. И каза, където са двама и трима, и ще бъдеш там, а не сме повече. I think after today you are going to be encouraged in the Lord. Аз вярвам, че днес вие ще бъдете се насърчени в Господа. And you will see this is the word of God. This is not my word. Pray every day that God will Молете make се you. всеки ден. Make you like the woman in Proverbs chapter Бог да ви 31. направи единствена жена според Притчи 31 глава. And that your husband will rise up and say, my wife is blessed. И един ден вашия съпруг ще се изправи и ще каже, моята жена е благословена. My life is blessed because of my wife. Моят живот е благословен поради моята жена. Your children will rise up and bless their mother. God's word tells us that the Holy Spirit bears witness in our spirit Божието слово ни казва, че Божия дух свидетелства заедно с нашия дух, that we are children of че God. ние сме Божии деца. And that makes us sisters. И това ни прави сестри.
Now, I do not have any brothers or sisters. Аз нямам нито брат, нито сестра. I'm an only child. Аз съм единствено дете. But spiritually, I am so blessed. And to keep her lifted up in prayer. И да издигате в молитва. I love my sister. Аз обичам моята сестра. And I love every one of И you. аз обичам всяка една от вас. And Kay and I are so thankful for this amazing opportunity to come to encourage Ние you. сме тук. Stand with her.